Това, което ме притесни и го казах и на премиера, относно обществени надзорни съвети към регулаторните органи, понеже искаме да имат право на вето за взето решение, той отхвърли такава опция, защото това ще да им спре работа. Не смятам, че е прав, казах му го лично и писмено. Смятам, че правото на вето е много важно, защото ще даде публичност на взето дадено решение. Нали? И по този начин ще може да се стигне до истината. Защото и в момента тези комисии заседават на закрито и никой не знае какви решения се взимат. Когато има надзорен съвет, който може да наложи вето, това ще направи скандал, това ще го отразят абсолютно всички и по този начин ще се получи една публичност на това, което се случва в тези надзорни комисии. Как ви отговориха на въпроса, защо не са медиите вътре? Защото такива били правилата, които били приети миналия път. Казах, че това е безумие и че най-малкото националната телевизия трябва да е вътре да отразява това, което случва. Знаете, на обществените съвети искахме да има онлайн излъчвания и по радиото, и в интернет. Мисля, когато искаш една прозрачност, трябва да я даваш. Надявам се да си взели бележки следващия път да сте вътре.